Често нямаш енергия? Да. Подоткорем? Да. Проблеми с съня? Изнервена си без причина? Постоянно. Тогава имаш нужда от 50 000 лева на месец. Не. Нов мъж? Не. Почивка на Малдивите? Не. Жена, която да готви, чисти, пере и глади. Картофки без калории. Пак не, но подпомага отслабването и ускорява метаболизма. И тогава какво е? Това, от което имаш нужда, е хербиотик. Пробиотикът, създаден специално за жени. Хербиотик подпомага хормоналния баланс, поддържа здравето на женското тяло, спомага за по-добро храносмилане и лек корем, повишава имунитета и дава повече енергия и по-добро настроение. И Малдивите звучаха добре, но хербиотик върши чудеса и то за много по-малко пари. А и звучи по-добре от нов мъж, Михаела.